хора, де ще отваряме пакети от евро. От Германия ли само? Не знам, нека да ги отворим. След 2 секунди ще ме видите. Нека първата карта да видим. Юс Сантер. Хари Кейн! Бъркали съм от държавата. Кевин Де Бройне. Явно никой не се е изтропал. Виргил Ван Дайк. Усман Дембеле. Мичи Бастаунш. Окей. Джуд Белингам. Лапорте. Сайле. Хари Кейн повторка. Хари Кейн пак. Пак Варан. Гонсало Рамос. Йодагард. Делкан Райс. Килиан Мбапе. Марко Реус. Левандовски. Чакай, what? Левандовски Де Йонг. Бруно Силва. Бернандо Силва, да. Лукс Шау. Нико Барела. Еден Азард. Килиан Мбапе. Диего Джота. Хари Кейн. Дио Силва. И това беше от днешния пак, хора. И бай-бай. И до утре.